ще играеш с Кеви? С медиуми не става. Аз нямам на медиум, защо не стана? Първата игра с медиум ги разбихме. Ама след това смених на онова некадърното. Се бах ти... Супер. Не, Марти ли бе? Идеал. А то каква е всъщност мисията в Центуриона да правиш? Не е ясно. Не знам. 10 пъти трябва да направиш над 750 experience и да събереш 450 хиляди демидж. И само това? Само това да е. За колко време? За 2 седмици, колкото знам. Не бе, то е елементарна каменя, ама... Трябва да тичаш. То само в Центурион. Не е с Центурион, с всичко се натрупа демидж. Като една игра дневно трябва да правиш с Центуриона над 750 experience. И тогава започва да ти тече мисията. Не, тя се течат и двете в момента. Просто тази за 750 experience е еднократна дневно. Тоест трябва да я направиш 10 дни, до 14 възможно. А другата ти тече нон-стоп. Играеш си я. Който танк искаш. Май се иска над тия рост. Защото с частицата, например, не ми даде 3000 демидж. Ах, майка ти буклука. Ти сам ли си бе, Кучко? В смисъл? На работа ли е? Да, ама що? Ще хова погледи после, нали знаеш? Кога? Ами към 3 часа ще излезе. Що? Диана вика да ще пие. Бат, 2 кафета съм изпил, ще много спиеш и превитам. Да ще пиеш чай. Какво ме свети бе, бате, дори не съм се 81. показал. Песен се едно. 5 ли бе, пате, тамън викаше без злато толкова. Но нещо с това игра, бе. Нещо с това днеска с тази игра. Карам смешни демиджи и снарядите ми летят къде си искат. Ниво с 19 хил кръв, бе. С 4 хил кръв. Сега това ще умре, Лохлюв. Как бе, бате? Вот 19 хи кръв, толкова му Не бе. Къде изчезна, бе? Бате 2 на 5. Спокойно, бе. Ти имаш трамзи, бе, какво ще си имаш? Да бе, знам. Аз го имах и предните 69 игри, които загубихме. Ти струва. Трябва да диете, вземете тия два пъта и това долу. Добре. И е сега. Така ще стане този номер. Откривам центъра. Иди ти. Аз ще прикривам. Така ми е добре, нали така бе? Да, аз съм си добре. Това е ОТТБ, мене ме свети. Нащо? Корин, там идва и аз не знам всичките неща. Центурион, чакам го. Ще е долу по-към тебе, поне не мога да следиме нещо. Мамицата ти, снапшотъра. Ти го чакаш, ама и той те чака. Човек, чакам го с прицелен изстрел. Стрелям го, баунсвам го, той завърта оръдието, стреля без прицелване, с злато и ме проби. От неизвестен ъгъл. Реле, майко.
Има и една добра новина. Рами с тази игра не пищи. Защото прави демидж най-вероятно. Какво? Сигурно е с CDC-то някъде не отзад. Виж го, бе! Копеленцето ми писа 551, бе, брат. С арти. Майка ти, кучицата малка. 551. Левкимията букулка. Това да стрелям по един патрон и се чува какво правя. То ме спотна. Ще дойде под нас. Екшън десетката е. Искам да излизам да го стрелям, защото знам какво ще стане, брат. Зад нас, какво имат, Рамзи? Много неща. То не го биете то Центурион. Еми, защото сега това ще се... как ме светат, бе, бате? Те са навсякъде, бе, човек. Гледай за него постава. Века и мина снарядите, братче. Ей, зад нас идват. Памзе, зад нас идват. Къде е? Не знам. Не виж и дърветата къде падат до тебе. Не. Еми, махай се от оптиката по време на време. И пък той така ги вижда по-отблизко. Майка ти, букука ти, къде се Сятка няма забава. ли кой да я убие, бе. Само да спре да мърда. А, тук имам две вафли, бата, не имам мърдане. Ой, това дойде. Бял. Ние все още имаме жива артилерия, май другото. Презареждам и към мен идват Центурион и СТА. Не де. Колко гръмна това, бе, бат? 110-ката. Презареждам. Там за къде си, бе? До тебе съм тапак. Чай, че гледам тази 110-ка да зареда най-накрая. ФВ ни идва в газа, бегай. Ще вземе Отивам на към една. СТА-то и СТБ-то да убивам. Добре, отивай, защото ФВ-то идва. Кажи честно, че С100 дойде, бе, бат. Прицелвам го! Отцели го един път. Само е. Отдясно. А на тебе майката Центуриона. ще ти е бъ сега. Майката ще ти е бъ на тебе. Внимавай, има такова там. Ще се помъча, вземе СТБ. ПВ-то дойде отзад. Бата, не мога, бе, отзад ме стрелят, бе. ПВ-то Добре, дойде добре, отзад, добре. приключвайте ги STB-то там и тук са Приключи влезли. го. Приключи го. Ево, тук са влезли. Аре де, покажи се да те прасна. Покажи малко де. Светнаме. Браво, бе. Камен F-вето ни е в базата. Презареждам. Ето е тука пред мене, брат. О, ти си го пуснал да ме гръмне оттам отгоре. Не, От еми тук ли ме човек. гръмна? Да, от тук е. Там има РХМ и какво още? Две ръкамата и ПВ-то ФВ. е точно Светнаме. пред тебе, Камене. Светнаме, тук е. Внимавай. Краса е. Его. Мама ти смешно. Само Гледай не към трябва мен. да те оцелва, да, към тебе гледаш. Идва към мене, идва. Оцели. И аз. Убиваш го. Не, внимавай. Браво. Има още два. Добре. Зареждай, аз съм готов. Ти обикалянето, момчето. Чакай, двете са там. Добре, бе, спокойно. Малката е на 200, съм я оставила, ма голямата е доста. Айде. Започна с... Айде да се саморепортнем, брат. Бутам.
Аз бутам с Его. тебе. Браво, бе, 207. Какво направи? То не ме светна, бе. Убивам го. А другия мух тук къде е? Ще правя Радли, да знаеш. Не ми се сърди. Имам да правя Радли с свиня. Идвай с мене. Май няма да стигна до Радли, бе. Ще стигнеш, ще не стигнеш. 2 на 2 сме удрям, ти го и го взимаш. Само не бързай да стреляш, бате. Добре, скачай, айде. Артито име на плажа. И ще ме интересува артито, бате, ето са го Ама идвай! Скачайте, тук е. Е, тук отляво некъде е. Его. Чакай! Брат, ще ме убия Артито. Е, сега ела. Еле. Ела! Айде. Къде те оцели? Имам един снаряд, ама ако го удара... Откъде те оцели? От позиция К нещо си, К 1-2. Там Аз ще ли е? го светна. Аз ще го светна, Аз ти го ще... вземи. ти ще го... ще убия, брат. Няма да го стрелям. Ти просто го вземи. Той ще се... Бате, ако се отдави да му се отдават децата, често. Сигурно се удави. Сигурен съм, бат. Его. Сега ще завърти към мене. Добре, брат, виж къде съм. Нищо бе, спокойно. Ако го удариш, ще те вземе. Ще... То ще идва, те рамва ли, бе? Не! Да ти причам на тъп. А? Не знам дали не забеляза, че спрях и бутнах и назад. Тая игра беше доволна, бате, наистина. Петачето си е петаче, признато. Добре, че бех аз, защото ще више петаче. Чак и ейс. О, Crucial Contribution ли сме взели? Чай само, че ми звъни телефон. Изчакаме 5 минути, бате. Аре, само си. Тримата сме извадили играта. Аз общо взето съм светил и съм